Здравейте! Аз съм Камелия Каменова и това е моят подкаст Маркетинг Зона. Място, което ще бъде изпълнено с полезна и вдъхновяваща информация от света на маркетинга, както и с интересни съвети и добри практики. Може да слушате подкаста Маркетинг Зона, докато пътувате за работа, докато приготвяте закуската сутрин или просто докато пиете ароматното си сутрешно кафе. Обещавам ви всяка сряда 15 минути вдъхновение от сферата на маркетинга. Насладете им се! Днес ще говорим как да продаваш скъпо в икономика на отстъпките. Факт е, че в днешно време клиентите очакват постоянно промоции и ниски цени. В тази ситуация продажбата на продукти и услуги на висока стойност изглежда почти невъзможна. Хората действително са свикнали да сравняват цените онлайн и да се възползват от седмичните и месечни промоции. В същото време, продавачите често се чувстват притиснати да намалят цените, за да останат конкурентоспособни. Но продаването скъпо не е въпрос на късмет, а на стратегия и изграждане на стойност. Първата стъпка е да разбереш, че цената не е само число. Тя е отражение на възприятието на клиента за стойността, която продукта има. Ако клиентът види нещо уникално, полезно и различно, той е готов да плати повече. Силата на марката също играе решаваща роля за формирането на по-висока цена. Скъпите продажби в действителност се базират на взаимоотношения, а не на еднократни сделки. И ключът да убедиш клиента, че не купува просто продукт, а решение, наистина си струва инвестицията. На първо място, за да продаваш скъпо, трябва първо да си сигурен в стойността, която предлагаш. Ако самият ти се съмняваш в цената си, клиентът ще го усети веднага. Качеството трябва да говори само за себе си, но и ти трябва да можеш да го представяш ясно, презентирайки конкретни резултати, данни, казуси или отзиви от клиенти. Важно е да се показва стойността отвъд характеристиките на продукта, като например как ще промени живота, работата или ежедневието на клиента съответния продукт. Скъпи продукти се продават не с аргументи за цена, а с аргументи за стойност. Може да се каже, че в икономиката на отстъпките уникалността е разменната валута на продуктите. На второ място, за да продаваш скъпо, трябва да осъзнаваш, че истинските продажби започват с позиционирането. Ако те възприемат като още един от многото, ще се наложи да се конкурираш по цена. Ако обаче създадеш усещане за изключителност, ще можеш да диктуваш условията. Брандовете като Apple, Tesla и Rolex продават не защото са евтини, а защото са позиционирани като престиж и качество. Това позициониране обаче не се изгражда за една нощ, а чрез постоянна комуникация, високо ниво на обслужване и изграждане на доверие. Тук ключовият момент е да създадеш история около продукта си. История, от която клиентът иска да бъде органична част. Факт е, че хората купуват със сърцето, но оправдават с разума. На трето място, за да продаваш скъпо, трябва да си комуникирал достатъчно ясно стойността на продукта. Тук ключовата дума е комуникация. Много често клиентите не казват "това е твърде скъпо", а казват "не разбирам защо трябва да платя толкова". Именно това е знак, че не е комуникирана достатъчно ясно стойността на продукта. В икономика на отстъпките всеки лев трябва да бъде оправдан. Скъпата продажба от своя страна
изисква да предвидиш въпросите, съмненията и възраженията на клиента, така че клиентът да не приема продажбата като убеждаване, а като съвместно откриване на решение. Важно е да се отбележи, че скъпите продукти се продават по-бавно, но носят по-голяма стойност на клиента и по-голяма печалба на бизнеса. Това изисква търпение, внимание и последователност. Не можеш да прилагаш тактиките на масовия пазар към премиум продажби. Вместо това, трябва да изградиш процес, водещ до доверие. Това е свързано с организиране на срещи, консултации, демонстрации, лични предложения. Всеки етап трябва да затвърждава усещането, че цената си струва. И в тези случаи автоматизацията и скриптовете не могат да заменят човешкото отношение при убеждаването да се заплати по-висока цена. Затова продавачите е много важно да бъдат обучени в емоционална интелигентност и персонализиране на офертите. Друг важен момент е, че умението да създаваш усещане за недостиг и изключителност е ключово за това да продаваш скъпо в икономика на отстъпките. Когато нещо е ограничено, то автоматично се възприема като по-ценно и това не е манипулация. Ако действително предлагаш нещо уникално и рядко, можеш да използваш лимитирани серии, персонализирани услуги или индивидуални консултации, като това създава усещане, че клиентът получава нещо специално, което не е достъпно за всеки. По този начин цената се възприема не като бариера, а като филтър. Филтър, който кара хората да се чувстват избрани и различни. Затова е важно покупката да се превърне в преживяване, което се помни и да се продава не само продукт, а усещане за стойност, принадлежност и грижа. И накрая, най-важното при продаването скъпо в икономика на отстъпките е да вярваш в своя продукт и в себе си. А това е свързано с постоянство и последователност. Свързано и с това да не се опитваш да угодиш на всички, а напротив, да разбереш своя идеален клиент и да фокусираш усилията си върху него. Всъщност, високата цена е знак за качество и грижа, а не за алчност. И клиентите, които търсят стойност, ще те намерят, защото за тях скъпото няма да е просто цена. То ще бъде обещание за резултат и удовлетвореност. Благодаря ви, че слушате подкаста Маркетинг Зона с мен, Камелия Каменова. Ще се радвам и да се абонирате за него, за да не изпуснете следващите епизоди. Бъдете вдъхновени и не забравяйте да използвате крилата ви, за да летите. С любов, Камелия Каменова.